Здравейте хора, реших да направя нова поредица с името "Какво ще правиш?" Тук съм си записала въпросите от Facebook профилът ми, който ще го има долу в описанието. Нека да почваме. Първият въпрос е от Ади Христова. Какво ще направиш, ако кучето ти падне в тоалетната? То е доста голямо, така че не мисля, че ще се отдави. И ще го извадя. Или той само ще се извади, смисъл тоалетната е толкова голяма, той е толкова голям. Та ще успее сега. Следващият въпрос е от Александра Николова. Какво ще правиш, ако майка ти бъде отвлечена на друга планета от малки зелени човечета, корабът се счупи, тя не може да се върне и ти изпрати послание, че планетата ще бъде обсебена от тях до 2 часа и никой не може да се спаси? Сега де. Значи ще отида при най-добрият, как се казва тя? Най-добрият космонавт. Не, ще отида в Русия. Ще отида в Русия до час и половина, да кажем, че ще стигна. И оттам ще искам една ракетка да ми дадат и ще отида в космоса. И там ще я спася. И после пак ще отидем на Марс. Така. Следващият въпрос е от Габи А. Какво ще направиш, ако има зомби апокалипсис? Ще взема едно шише пълно с вода. Ще ги фраскам постоянно. Ако водата... ще взема едно голямо пълно с вода шише. Ще го отворя и ще пръскам по всяко зомби малко вода. Те мислят, че ще се стреснат. Като ми свърши водата, ще се крия в наша, заключа всички врати възможно. Ще сложа всички неща на вратата и така. Следващият въпрос е от Хината Хюга и Маги Х. Какво ще правиш, ако те отвлекат? Ще им бия един шут и ще избягам. Следващият въпрос и последен е от Лилия Ташева Пайн. Какво ще правиш, ако най-добрата ти приятелка ти вземе гаджето? Ще я набия и ще я пребия. Да, и това бяха въпросите. За новата поредица задавайте въпроси отдолу или във Facebook страницата ми. Или във Facebook страницата ми, която ще има долу в описанието. И надявам се клипът да ви е харесал и до скоро!